А иначе рекорден е броя на новоотпуснатите пенсии през миналата година. Отчитат от Националния осигурителен институт. Над 100 000 са новите пенсионери за година. Намаляват обаче хората, които покриват условията за възраст и стаж. За това все повече се купува стаж, за да се получи пенсия, въпреки нарастването на сумата, която трябва да доплатят. Експерти посочват, че това е тенденция, която ще се запази и през следващите години. Но каква е причината? Проучи репортера ни Светозар Костадинов. Нараства броя на хората, които купуват липсващ стаж, за да се пенсионират, но ръстът в осигурителния доход зависи и сумата, която трябва да внесат кандидат-пенсионерите. Ако трябва да се пенсионирате сега и да купите 5 години стаж, то ще платите над 11 000 лева. Това може да си го купи, който има възможност да си го купи. Не всеки може да го купи. Причината все повече хора да купуват стаж е, че сега се пенсионират онези, които са били 20-30 годишни през 90-те години, когато в страната има голям ръст на безработни и заети в сивия сектор. Липсващ стаж се купува и за периода на висшето образование. Имаме периоди след 90-та, които действително са сива икономика, липса на осигурители, няма предадени ведомости, абсолютно починали собственици. Нали? На практика това е единия проблем. Хората не могат да си докажат стажа. Тенденцията за купуване на стаж ще се запази, обясняват експерти, но ще се случва успорено с друг проблем – демографската криза. 2000-та година на 100 излезли от полето на труда, т.е. пенсионирали, са влизали 126 човека. 2024-та година на 100 излезли от полето на труда, влизат 69 души. Т.е. формираме трайна тенденция на дефицит на хора, които влизат в осигурителната система. Над 20% имаме незаетост на млади хора до 30 години. Това за мен е допустимо при условие, че в момента икономиката ни се крепи на работещите пенсионери. Препоръката е хората да ползват възможностите, които дават втория и третия стълб, за да си гарантират по-добри доходи и да не се налага да продължават да работят след пенсия. В цяла Европа капиталовия стълб е много по-висок и когато вноските се плащат за дълъг период, нали за 40 години, колкото е стажа, вероятността за получаване на много по-голяма втора пенсия е по-голяма. В страни като Швеция, Дания и Великобритания осигуровките за пенсия са част от данъците върху заплатите, като по този начин се събират по-големи вноски.